С затоплянето на времето и мухите почнаха да се появяват. Сега ще ви покажа един метод как да се отървете от тях. И това е най-евтиния и най-ефективният метод, който може да се отървете от мухите. Не само от мухи, но и от различни нощни насекоми. Когато светните лампите и ще усетите ефект, че светлината иначе по принцип ги привлича, но това ги отблъсква. Взимате безцветна турбичка, пълните я с вода и слагате алуминиева фолия вътре. И я пълните с вода до някъде. И ги закачате така по стените. Но този ефект е доста работещ. Миналата година я тествах и си работи. И ще ги махате, когато сезона свърши. Когато мухите почват да изчезват. Но трябва да си седят, не трябва да ги махате. Те не седят и грозно. Аз съм ги закачил на лампите. Но наистина работи. Вместо да давате много пари за препарати, за скъпи неща, това е хубав метод как да се отървете от мухите. Прозрачни пликчета, пълните, слагате алуминиево фолио, пълните я с вода и това е цялата философия. И ги закачате по лампите или където всяко място си е различно. Тук аз съм ги закачил по лампите. Една идея.